Добре дошли, хора, във втора част на Майнкрафт оцеляване. Абонирайте се с камбанка да получавате повече известия. Коментирайте, оставете по един лайк и нека да започваме. И да, сега трябва да намерим айрон. Малко бех с изкълчен крак. Ми се изкълчи крака и не можах да правим видеа. Но почва да се възстановява. И да, тук където завършихме. Сега накъде? Оле! Не помним да съм завършил по този начин. Но да. Тук те видяхме предния епизод. Аз не приемам зомбите по принцип. Загубихме желязото. О, не, фак. Не. Беги, че тук те има лоши опоненти. И да, ще ми забие брат. Да. Уй, че мога да си направя торта, само че за тортата ни трябва айрона. А айрона се намира под земята. Това е проблем. Загубили сме айрона. Също ще направим мина. Почваме. Също. Няма да започнем да копаем тази мина. Само да попаднем малко. Да вземем... хепа да взимаме. Да. Забравих. Да сложим да се опече това. И да. Вие какво правите? Завършихте ли? Какво правите? Не знам. Аз по принцип завърших. И съм много радостен. Сега мога да си играм колко искам. Ще ви правим видеа всеки ден. Почти всеки ден. И да. И да, изтича се бавно, по-бавно и бавно. Да. Също ни трябва торчове. Също кажете, искате ли да направя къща на дърво? Пишете в коментарите, искате ли да направя къща на това дръвце. Ще бъде хубаво. Да, ще бъде много хубаво. И... чакай, какво видях? А не, това сняг. Също с снега, знаете ли какво мога да правим? Не мога да правим снежни човеци. Да си имаме защитаване. Да, разбирам, има крипъри там. Не знам къде да си направя та мина. Тук е хубаво. Тук е, но... да, имам идея. Мислите ли също като мене? Оп.
може да направим ламбок. Може. Ако искате. Кажете дали искате да направим ламблок също. И да копаем надоле. Чакай, че забравих да си направя тия торчове. Така те не. И да. Така ще бъде. Те ще си сложим една. Казах, ще си сложим една вратичка. И да. Тук те сега ще копаем надоле. Тук където не намериме. Добре, докъдето не намериме айрон. Но кажи колко трябва да копам много надоле. И имам идея. В предишната ми игра копах надолу и надолу и надолу. И просто е така рандом сервер. Копах надолу да стигнем до... Не мога да се сетим къде беше она рода. Много на земята, отдолу под земята. Ама... Това като камък, такъв е от ония черния камък. И после като дойдех, копах още малко 10 блока надоле. Е така те стълбички. И почнах такък и се спрях на едно място и почнах да копая в един такова забравих. И вижте хора, това е добро, защото може да си направим също такова още факли. Тук стана тъмничко. Сега да копаем до една руда, която забрах. Не руда, ония камък черния, където забрах. Къде му забрах името. Да. И тук е копъра, не знам за какво ми трябва. И да. Копаваме си надолу. И представете си сега какво копавам надоле. Намирам диаманти. Просто е така да намирам диаманти. Това ще бъде малко... доброто. Виждате, че ми свършва кирката. Ама няма да ми свърши, защото съм хитър. Сега ще видите, нали, почва да ми се чупи кирката. Какво се чупи? Ще направим сега това. Само да се щупи. Щупи се. Сега ще изкопам едно блокче тук. Да, ще отнеме много време. Многото време е малко време. Така сега правим крафтинг тейбъл. Едни пръчки. Правим так. Правим так. Так, това е добро. Не, чакай, ще ми трябват слабове. Не знаете за какво вие. Вие не знаете за какво ще ми трябват слабове. Не за покрива, а за... Забравих. Да, като ни се наложи да ходим. Например, има майншафт. Има голямо разстояние и няма блокове. Ето имаме. Имаме слабове. Те повечето са по-добре, отколкото тия блокчетата камък. Аре бе, колко копава бе.
Не знам колко копах, но е много. Мразен копър. Най-обичам златото. Това ми е най-любимото. Да, това ми е най-любимото за досега. Се чудим защо не копам още надолу. Сега трябва да завъртим. Просто нямам думи как да го опиша. Нямам думи как да го опиша, хора. Некво ми е дразнещо, че копах толкова много надоле. Да. Имам идея, която ще проработи. Не фу, бе, брат. Едни приятели идват, едни братовчети. Да. Не гръмвай. Не гръмвай, да не си посмял. Не бе. Пошегувам се. Къде си? Ево. Нема. Ево. Ихо. О, какво става, братчет? О, не, мрази ме, онази. Може ли малко... Да, разбрах. Вас, ако ви е страх да влизате така в пещерите, и мен ме е страх. Не, да рисковам ли? О, добре, няма да... Затова, хора, не отивате там, където не обичате.
хора, този епизод няма да стане, така че в друг епизод ще хванем аер. За сега изкопах една мина и другия епизод, да, ще такова, ще и чао, чао!